Майко, не човек! Влизам в Cephalon Capture 0 на 3 за тях и ги обръщаме 5 на 4. 31 убийства. Читваш, читваш. 1700 конклев. Браво, бе! Точки. 31 убийства, човек. Някой да ми даде тия оръжия, тия пистолети, дед мога ги ползвам там. Ще му ги платя. Така, някой с добра душа. Ай, хостъм ли.